Не е от доминатора, камерата. Ти го докарваш, не ти бе да го Моята е много гадно, бе. Много отвратително, бе. Казахме, своето мога да се види. Не става. Не става, с този не може да гледаш. Колко минути? Не знам, на мен ми изглежда... Нали ще вземаш етикет? Не мога да карам, няма да го карам. Защото съм взел. Не бе, ти беше на това го трябваше. Само искам да се гледам. Това трябва като на ония професор да го сложиш кръстовки, да виж какъв път. То откъде го беше измислил това, бе? Свинцовки и запушени. Няма спира. Не мога да ги крака и то само тя тук и се обърна обратно. Това също супер внимателно, да не скача. То само въздух, само да е Трябва да се сложи вътре. ма какво се мери? Втора камера, нали? Много палци, прецежда, разширителен се. Наистина много готино се вижда. Няма нищо. Бойко, виж го сега. Много хубаво се вижда, на мене не се вижда толкова. Аз знам, че през твоите е най-добре. Не бе, това е ужасно направо според мен. Много е добре това. На Бойко му се Записваме ли? Антените